А па сега ще ви кажем, що се вика твърда шопска глава, да знаете. Двама шопи решили да заколя един бик. Отвели го на една поленка и един шоп рекал: сега преди да го заколяме бико, трябва първо да го тепаме. Затова я че фанемете тоя чувал, че го наденем на бико на главата, а ти че фанешете тоя големия чук, че го манеш между рогата и бико че падне. Лад да го манем да го тепам, като нищо не ми е направил бико. Абе като ти кажем да го тепаш, че го тепаш, бе. Добре, че го тепам, ама че мижам да не гледам, но ти ми е жал. Зажмал, дигнал чуко, трае бико по главата, погледнал, бико стои. Я, леко съм го дарил, чекай да го манем още един път. Па зажмал, па дигнал чуко, трае, погледнал, бико па стои. Я, па това бик да не умре прав, бе. Я не знам как умира биковете, ама чекай да го треснем още един път, бареме га го завалим. Па зажмал, па дигнал чуко, трес, яме шоп се гадил. Още наш като му удариш по главата, че изпущим бико. Ете, това е твърда шопска глава, да знаете.